Но освен общият устройствен план, съществуват и други планове, които дават по-голяма конкретика на предвижданията. Това са така наречените подробни устройствени планове. В тях за всеки имот се дава указание дали той да е жилище, или офис, или детска градина, или училище, или парк, но и дава за конкретния имот какви да са параметрите на застрояване. Една сграда, каква площ от целия имот има право да вземе и колко висока да бъде тя. Подробните устройствени планове имат най-голяма сила, когато те се правят за цели квартали. Тогава може да се изчисли така нареченият баланс на територията, в който се смятат ново предвидените жилища, колко хора биха поели и за тези хора каква инфраструктура е необходима, за да могат хората, които биха отишли да живеят там, да имат наблизо инфраструктура като детска градина, като училище, като парк наблизо. За съжаление, практиката на цялостните подробни устройствени планове през последните години не се вижда често. Правят се предимно ПУП-ове за имоти, т.е. на един имот се сменя предназначението, така че да отговаря на общия устройствен план, но не се смята този цялостен баланс на територията, който да прави сравнение между жилищата и необходимата инфраструктура. Това поставя новите квартали, особено на юг, в голямо затруднение да обслужат с необходима инфраструктура жителите си. Виждаме, че този проблем е разпознат. В управленската програма също е зададен, че набор от южни квартали, като Манастирски ливади, като Витоша Вет Симеоново, като Студентски град, като Кръстова Вада, ще бъдат разработени ПУП-ове по член 16, то приоритетно. За съжаление обаче не виждаме да има движение и по тези подробни устройствени планове през изминалата година, а пък без тях продължаваме да виждаме строителството на нови жилищни сгради, но инфраструктурата около тях да не е достатъчна, за да отговори на това, което се случва.